И здравейте на всички. Чете малко, ще ме боли кръста. Аз съм Провоки, с мен е тук с Жаки най-добрата и Алекс най-добрия. И клипа с интрото, да, качи се, това ще бъде нали, след тоя клип, след интрото качения. Хора, ето коментар ми промени решението. Видяхте коментара, тоя коментар ми промени решението и отново се връщам да снимам. И тъй като си викам, 250 съба са, 250 съба, 2 години снимане. И имам много, много, много яки моменти с първата и липа. В момента, Ачо е до мене. Ачо, кажи нещо. Нещо. И той каза нещо, хора, не сме се чули. Ще цъкаме в момента. Урата най-гаричка, сигурно, бате. Ами, какво друго кажа, да, хора. Вързвам, защото имам доста добри моменти в този канал, нямам го трия, нищо няма права, не ме интересува дислайкове, почвам много начало и скоро ще почвам утре, други ден, сигурно UFC 2 кариера. Си направя герой, си го цъкаме, да речеме. Възможно и на, не знам, Call of Duty клипче, защото те доста ме кефта игра. Еми, да, хора, аз тоя клип ви харесвам и че съм ви давал малко информация за канала ми. Канал там, дед ми на водата, нали срещате. Да, хора, това ще бъде от мен, ме си видя токи следващия път. Искам да се унирате с Жакито, ако можеш, сложа линк в описанието на Жаки канал и на Алекс. И да, хора, бъба, лека на всички, защото аз толкова ли го качвам вечерта. Ай, бъба.